Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа страхотни банички като от пекарна. Направете кладенче, сложете солта, млякото, което е топличко, и замесете средно меко тесто. Тестото трябва да не лепне. Може да ме последвате, ако моите рецепти ви харесват. Може да споделите видеото с приятели, а може и да направите тези банички и да ми споделите как са ви се получили. Тестото е почти готово. При мен взема цялото количество брашно, което бях приготвила. Рецептата с точните продукти ще видите в описанието на видеото. Разделям тестото на 8 части и ги оформям на топки. Слагам ги в една чинийка, поръсена с брашно, и ги покривам и оставям да починат, за да се отпуснат и да се точат по-лесно. Може да напишете в коментари откъде ме гледате. Интересно ми е. След като починат, започвам да разточвам. Много ми се струваше трудно точенето, но с течение на времето аз се научих и това ми прави удоволствие. Надявам се и на вас да ви харесва и да опитате тези банички, защото наистина са много вкусни. Не е точно като от пекарна, а по-скоро като от пекарна, но от едно време, когато баничките бяха истински и се правеха действително с краве масло. Ето така трябва да е тъничка кората, почти прозрачна. Сега я намазваме с разтопеното масло, като аз ползвам краве масло, свинска мast и олио. Както казах, ще видите точните продукти, грамажи в описанието на видеото. След като намажем кората, я сгъваме. Ето, показвам как. Намазвам отново с масло и сгъвам като плик. След това оставям покрита в една чинийка и започвам да точа втората кора. По същия начин трябва да стане тъничка, колкото ви е възможно. Отново намазвам, но тук вече по средата слагам първата кора, която съм сгънала. Ето така, по средата изгъваме отново и втората кора върху първата. Намазваме отново и отново сгъваме на плик и оставяме покрита в чинийка, докато станат останалите кори. Отделно си натрушавам сирене по желание, кой колкото обича, точно количество нямам. Жълтъка на яйцето го оставям за намазване на баничките, а белтъка обърках с сиренцето. И сега започвам с първата баничка. Сега не трябва да се разточи тънко, трябва да си остане по-дебеличка. Ето така на правоъгълник. По средата си слагам сиренце, както казах, каквото количество обичате. Някои обичат с повече сирене, други с по-малко. Тази баничка може да се направи с различен пълнеж, кой каквото обича, а дори и без нищо пак е вкусна. Сега сгъваме само от двете страни и баничката е готова. Поставяме я в тава, покрита с хартия за печене, и по същия начин приготвяме останалите банички. Общо се получават 4 дълги банички, които никак не са малки и са доста калорични, така че внимавайте. Правя си разрезчета
с ножчето. Това е по желание, разбира се. И след това намазвам с жълтъка, смесен с малко олио. След като намажа баничките, ги слагам в загрята фурна на 180 градуса с вентилатор и пека до златисто. Сега започват вече да се зачервяват, почти готови, и ето как изглеждат готовите банички. Страхотни, хрупкава коричка, като я бутнеш направо се разпада. Много е гореща. Ето да разчупим, да видим как изглежда. Да ви е сладко!